понеже много хора ме помолиха, ще направя кутията на Bellbox за юни месец под формата на ASMR. Ако не знаеш какво е ASMR, сега ще ти покажа. Това, което можеш да направиш ти е просто да си пуснеш, си починеш, отпусни си челюстта, не си стискай зъбите, раменете надолу. Даже препоръчвам да си сложиш слушалки. По-яко се чува. Кутията е много сладка за юни месец. Добре, първото нещо, което забелязвам е спиралата на Fenty Beauty, която чакаме още от миналия месец. Не се какнаха, че ще я получим. Сега ще я отворя за вас да я видите каква е мъничка. Ето да видите апликаторчето. Найс. Оригиналната стойност е 31 лева. Добре, продължаваме натам с следващото, което е ето този спрей за лице с рози. Би трябвало да ти дава тен, мисля, че. Оригиналната стойност му е 49 лева. Не знам дали мога да си го изпръскам в момента по лицето, защото имам грим, но ще го пръсна все пак, за да го помиришем. Up next имаме скраб за коса и за тяло. Как се ползва скраб за коса? Това е много интересно. Оригиналната стойност му е 8 лева. Сега ще го помиришем. Мирише много яко. Имаме дезодорант, само че под формата на крем. Много интересни продукти този месец. 27 лева е оригиналната му стойност. И последно имаме тази корейска шиит маска. Оригиналната стойност е 11 лева. Ако искате и вие да получавате такива абонаментни кутии всеки месец, може да чекнете Bellbox. Струват само по 24,99 на кутия. Оферта е. И да, благодаря ви Bellbox, благодаря ви, че гледахте. Ако са ви харесали този тип ASMR видеа, може да кажете в коментарите, ще правя повече. Надявам се да ви е подействало релаксиращо. Бай!